И можем ли ние така да действаме? Казват, че това е възможно. И има в природата такава възможност, че ние можем да преминем от възприемане на реалността в парадигмата на егоизма към възприемане да преминем съгласно знанието на ближния. Но ближния, той е ближен, аз не го чувствам. Аз не чувствам какво за него е добре, какво е лошо за него. Всичко измервам със своят егоизъм, с моята изгода. И тук се иска особена сила, която да извлече от мен моя разум и моето сърце, и моите желания и да се включа в желанията и мислите на ближния, когато аз чувствам, както преди съм чувствал себе си ближния, аз започвам да работя за неговото благо. И тогава излиза, че, например, имаме част от реалността, тук се появяват няколко човека и се получава, че всеки, когато започне да навлиза в другия, всеки въздейства на ближния. Това е като някакво друго измерение ли? Да. Получава се, че аз, ако това съм аз, една единица, но когато аз навляза във връзка с другите и започвам да действам в тези връзки, получава се, че сега аз взимам всичките техни желания и мисли, възможности, които има във всички. Защото аз се включвам в тях, във всички. Влизам в контакт, във връзки. Аз зная какво има в техния разум и в тяхното сърце, техните желания. Това е като някаква ответна реакция ли? Всеки се включва в втори, в трети. Да, и аз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ставам 8 пъти по-силен. Това е много повече. Силите ми стават неограничени, защото всеки от тях става включвайки се и прониквайки в другите, става 8 пъти, всеки става 8 пъти по-силен. Тоест аз се включвам не в един, а започвам да чувствам силата на 8-те или на 10-те. 10 ни е по-лесно да пресмятаме и се получава 10, когато ние за първи път се съединим, умножаваме по 10 и така достигаме до, ако отново и отново се включваме, до безкрайно количество сила. Възможности за връзка. Това е неограничена прогресия. И ако аз, например, въздействам така единично, самостоятелно, според моето мнение, това се нарича вътре в знанието. Ако аз изляза от себе си и започна да действам там, както те искат, това вече се нарича според тяхното знание. Според тяхното знание, или това се равнява над моето знание.